Здравейте! Здравейте! Добре дошли в Валенсия! Добре дошли във втората дестинация от The 12 Project. Снощи пристигнахме в Валенсия и днес обикаляме тук. Да, първата ни спирка е Океанографският музей. В момента се намираме сред палмички. Да, вижте колко е лятно. Много е красиво. Наистина е много красиво. Отиваме. Това е мъст, просто задължително елате тук, ако сте във Валенсия. Да, задължително е. Сега отиваме да видим акулите и ще ви включим след малко там. Да. Взели сме си карта, по която да се движим. Ще видим костенурки, акули, рибки, медузи и всякакви такива морски животни и сме супер щастливи. И ви взимаме с нас. И търсим тунела, през който да минем С акулите. с акулите, така че хайде! Тунела с акулите сме. Да, много е хубаво. Леле, толкова са зловещи, просто имаше една, която мине отгоре на нас и просто и виждаш зъбите. Да, минават и скатове, са супер сладки, защото се носят с много са готини. В момента пречим на хората да минават. Чакайте малко. Има супер много хора и за жалост не можем да ги снимаме. Да, много ни се иска да си направим някакво хубаво видео, но това е положението. Виж отзад акула минава зад нас, ще ни изяде. Взехме се билети и за там, тъй като имаше вариант, докато си купувахме билети, да доплатим, мисля, че беше 2 евро, нали? 2 евро в допълнение към другата цена. Към океанариума, иначе... за да посетите Хемесферик. Мисля, че иначе е 3. Иначе 8. Иначе 8 евро. Да, за да влезете в Хемесферик е 8 евро. Ако посетите океанариума и Хемесферик заедно, да плащате за Хемесферик по 1,50 или 2 евро, което е супер. Да, определено. Да. Ние имахме преживяване отново с Хемесферик. Закъсняхме си за часа, т.е. пропуснахме го, имахме час за 12, но просто го забавихме, тъй като отидахме на шоу с делфини, което беше уникално. Много беше хубаво, заслужаваше си, че изпуснахме часа за Хемесферик. Определено може да си представите колко си заслужава. Беше супер емоционално, просто толкова са готини, трябва да го посетите. Задължително, да. Има разписание на шоуто с делфини, може да се посети 3 пъти на ден. Така че задължително се убийте, ако идвате до Валенсия и до океанариума. Хемесферик не сме особено впечатлени, може би защото просто филма, който гледахме, не беше свързан с космоса. Да. Според мен, може би филма би бил интересен, но тъй като беше на испански и трябваше да слушаме от електронни слушалки, които
нещо не работеха. Да, имаше на английски възможност да. Но да просто не знам, батерията им ли падна или просто не можахме да се справим да ги пуснем. Нещо се случи и да, гледахме картинки. Слушахме испанска реч и гледахме Космос. Да. 45 минути са филмите. Ако решите, като емоция, да, си заслужава. Абсолютно си заслужава, стига да разбираш какво говорят и да е на английски, да е на испански. И ако слушалките им работят. Да. Би било добре. Сега се отправяме към Гъливер и ще направим включване от там отново. До след малко. Отиваме до Гъливер! Да, точно приключихме с разходката в града на науката и изкуството. Разгледахме всичко там. Се отправяме към Гъливер, тъй като ни предизвикахте да отидем на Гъливер. Точно така, предизвикахте ни да се пуснем по парзалките и да направим видео там. Затова сега натам се насочваме. Хайде с нас! Йей! Стигнахме до Гъливер и е страшна лудница, има страшно много хора. Има супер много хора, просто обърни се да им покажеш. Навсякъде е фул просто, аз толкова много хора, не знам, в цялата Валенсия нямаше. Да. Вървим по Гъливер. Сега ще чакаме да смашка с децата. Да, има много деца. Внимавай! Леле, вижте колко много хора! Леле, тя е много стръмна тази парзалка! Страхме! Че е яко! Хайде, държим за ръка, нали? Да, спазваме се! Не е толкова страшно. Страхме, няма. Давай. Сега са тия хора. Качваме се. Страхме да не се видим. Няма бе. Добре, дай да седнем. Долу сме, стиснахме се. Една с детето и... Да. Фейл. Ще пробваме ли пак? Не. Това беше, какво сте видяли. Отиваме на плажа. Включваме се оттам. Току-що влезнахме във водата и изпълнихме предизвикателството, което ни предизвикахте. Да! Топнахме си краката, не влезнахме целите, но водата все още е студена. Много студена. Студена е, но се топнахме, толкова е прекрасно. Това е най-хубавия плаж, на който съм била. Плажната ивица е страшно широка. Огромна е, да. И дълга. Мишенце. Си крекерче. Точно излезнахме от хотела. Провлякохме се след дългата разходка днес.
И отиваме да си търсим ресторанче, където да вечеряме. Защото умираме от глад. Да, виждате вече Мишто е. Започнах да ям някакви крекери, които си бяхме взели вчера, защото не издържам. Да, хапва си, замезва си, докато стигнем до ресторанта. Сега ще си изберем някое готино ресторанче, ще ядем нещо традиционно испанско. А за това какво сме опитали? За храните, традиционните храни, които сме опитали, можете да намерите повече информация отново в блога на Food Panda. Линк ще има долу в описанието. Точно така. Здравейте, добро утро отново! Добре дошли във втория ден от нашето приказно приключение в Валенсия. Да, точно излизаме. Чакай да си отворим. Излизаме си от хотела. Искате ли да видите с какво сме облечени днес? Искат ли хората да видят? Излизаме и отиваме към пазара. Към централния пазар, на който има много интересни неща. След малко ще ви включим оттам и ще ви покажем. Отиваме да закусим, тъй като умираме от глад. В момента е 9:30, друг път 11:30 и все още не сме закусвали. Току-що дойдохме в пазара. Да. И сега обикаляме. Има страшно много сергийки с различни неща, които се предлагат. От плодове и зеленчуци до сладки неща, меса, да, пекарнички и морски деликатеси. Много е приятно. И е задължително място, на което трябва да се отбиете, ако сте в Валенсия. Да, определено. Наистина си заслужава. Работното време е до 3 след обяд. Мисля, че в 10 сутринта го отварят, ако не се лъжа. 10 до 3 работи, да. И е супер място, на което може да дойдете да си напазарувате дори. Цените са страшно ефтини. Има ягоди за 1 евро. Да, а ягодите са ето толкова огромни. Ако ви се капва нещо и искате да спестите малко от бюджета, идвайте на пазара. Да, определено елате тук. Да. Току-що се наядохме и сега си иска да ходим за режот. Идваме да ядем тапа, защото не си взехме вчера. Отиваме да посетим катедралата. Времето е супер готино. Много не ме гледайте, че съм с кухче. Навън е сигурно 20 градуса. И аз съм супер щастлива. Много е приятно, да. Много съм щастлива. След катедралата отиваме и до един замък, от който има страхотна гледка към цяла Валенсия, така че ще ви включим и оттам. Да. В замъка сме вече и катерим. Качваме се до върха. Да. Ще видите каква красива гледка. Има уникална гледка от първия етаж, където видите? Имаше най-малко стълби и беше най-ниско. Леле! Леле, страхотно е. Сега ви показваме веднага какво се вижда. Ела да се завъртим, ето така. Вижте колко е хубаво!
съвсем на зелено. Да, вижте какви красиви палми има отсреща. И сега отиваме да си вземем фреш от ягоди. Да. И след това отиваме до Луи Вютон. И ще видим какво интересно ще има там. Може да ви включим, ако не ни се скарат. Ще снимаме вътре. Намерихме детска площадка. Да, едно от предизвикателствата беше да намерим площадка и да си поиграем с дечица. И да се полюлеем на люлки. Точно така. Намерихме площадка. Празна е в момента.